казваме здравейте на вече слушателите и зрители, каквито и да има, на Супергерои България. Вече официално сме 2021, защото е трети днеска. Нали така? Така е. Закъсняхме това ревю. Малко, да, ама покрай празници, така че днес решихме да пробваме малко подкастов формат с колегата Петър. Така че сме идеални да не изменят първите ни слушатели. Да, дано и не са единствените след това, но нищо. Така, днес този подкаст формат ще е за нашото ревю на Wonder Woman 1984, което е много добра година, вероятно аз съм роден след това. Една след това. Който излезе филма точно на Коледа, беше така хубав коледен подарък, така че сега с Петър ще се опитаме да кажем някои мисли по филма, не знаем между другото кой какво мисли. Да, така че още по-интересно. Натурално и сурово. Но да, така като структура, по-скоро ще си кажем отрицателните неща и положителните, да завършим с положителните. Като цяло за сега, иначе от това, което се разбира световно за филма е така доста на 50 на 50, ни го харесват, други не го харесват. Явно не е някакъв, може би такъв масов очакван успех, но пък ние не се водим по критици и други такива бокс-офис успехи, така че си кажем някаква мислим. Цяло. Така че... И за първия филм беше нещо такова. Едни го харесваха, други не го харесваха. Да, но май не беше толкова бучене, като че ли. Може би, не знам, аз не помня точно, но мисля, че беше малко по... Да кажем 60 на 40 в полза на филма тогава. Може пък и да не е. Но не помня наистина някакви чак такива фрапантни мнения да имаше, които тогава... Може, кой знае. Добре, така че искаш ли ти да започнеш с някои, така, първо кажи твоето мнение за филма и да кажем негативните ти емоции. Аз мислих да започнем пък с това да споделиш дали има някаква основа върху комикс. Аха. Мисля, че ами аз щях да си го кажа в положителните и отрицателните, но да, окей. Значи, като цяло, основата, то сега трябва да казваме малко без спойлери, но основната история в това, което виждаме във филма, има там един магически камък, който изпълнява желания и то някакси ще да спрем до тук. Повечето неща се виждат и на това между другото, но основната, така цялата история също се върти около него. Камъкът го има в комиксите, но в малко по-сложна форма. В смисъл там този камък е част от нещо по-голямо. Тук е използван добре като за нещо, което всъщност да движи историята в един по-малък формат. Така наречения, както на английски се казва, MacGuffin, или предмета, който оправя всичко и около който се движи цялата история. Така че да, камъка го има в комиксите, но разбира се не в такава версия. Но тук е доста по-простена за целите на филма. И общо взето това е единствената основа, на която са стъпили. Не е нещо, което да се базира на някаква голяма комикс арка или нещо друго. Някои от злодеите естествено чита или май гепари да си я превеждат. Не съм гледал филма на български. Доста хора определят като жокера на Wonder Woman един вид в комиксите и то наистина от нейните злодеи тя е най-запомняща се като тази, която винаги се появява от галерията с злодеи на Wonder Woman. Но разбира се, нейната версия не е такава, затова малко по-късно ще кажа. И Максуел Лорд, който е другия злодей във филма, ако може да се нарече, да. Като тук при него имаше някои малко по-близки елементи, но за него ще кажа повече, като стигнем към положително и отрицателно. Но иначе като цяло си задържа идеята на това, което би трябвало да символизира Wonder Woman. Но
не е наистина основа от някои от големите комикси. Има тук-там малки препратки за нещо, което ако си фен и си го чел, ще се видиш. Ако не, няма да обърне внимание човек, така или иначе. Така че това е като основа. Първия имаше повече основи, между другото. Горе-долу, колкото помня. То е зараждането на историята, така че... Да, там няма как да. Там имаш Origin и другите неща. Но започвай с... Ако решиш с позитивното, първо цялото ти усещане на теб, какво те остави така филма, като усещане? Цялото усещане е добър филм, но не е вау. Много често го казвам в последно време. Нали, аз нямам някаква база за сравнение. Единствено ми харесаха и такива малки препратки в началото, примерно един гепард препариран, нали, някакси показваш какво идва. Беше интересно като елемент. За хората, които знаят какво ще има по-нататък. Да. Иначе всяка една сцена с главната героиня е хубава сцена. Да, в и без костюм. Да, даже с официалните дрехи по-ми хареса. Да. Но като история, лично за мен много въпроси имаше. И от самото историята още, от острова на Амазонките и по-нататък, пак си не спойлер бърз, как някои хора оживяха в чуждо тяло, си ми беше защо така и ако е така, какво се случи с другия човек? Ами нищо, той просто да. Нали, ако влезем в една друга тематика на обсебване, защото малко в последно време съм на такива филми, би трябвало, ако е в онази вселена, този човек да вижда всичко, все едно отстрани го вижда, или да има някакви спомени, или не знам. Там малко ми беше дупка в сценария. Има доста дупки, между другото, които са като швейцарско сирене. Общо взето. Да. Но може би и са сметнали от типа, че хората пак ще си кажат, това е филм по комикс, какво да обясняваме толкова. Предполагам. Да, и знаеш как повечето хора никога искат да им бъде обяснено. Но се обясняват всичко, че това е комикс филм и до там. Да. Като едно време в Батман и Робин, просто това е комикс филм и приемете го и така. Може да се измислите 1000 варианти на предисторията сами. Разбира се, да. Да, като в много филмите върти ли се пумпала накрая и спирал се, върти вие решете. Аз няма да ви кажа, вие си решете. Нещо негативно, според мен, някакси не можаха точно да присъздадат периода, в който е 84-та. Имаше заигравки много, но имаше неща, които не отговаряха на 84-та. Бяха по-нови. Имаш предвид като исторически, да го наречем, елементи. Ясно. Имаше някакви такива... Това изглежда, че от 84-та, но то не е от 84-та. Ама всъщност се случва днес. Да, имаше малко така. Нещо, на което много се смях, може и да го има, но по принцип, доколко съм запознат, и да го има, може би един случай, самолета, който, нали, пак спойлерче, който участва. Няма изтребител, доколкото знам, може да има, но поне в по-голям процент, който да е две седалки, тя да се една до друга. Ти работиш в тази сфера, ти ще кажеш има да има. За тези, които знам, аз не работя точно в тази сфера, но любителската няма. И интересно беше, че самолета е невидим, обаче и радарите не го виждат. Нали, беше някакси. Хареса ми, че Пилас има много екстри, които не бяха отключени в предния филм. Добре, този самолет има ли го през 84-та година или го няма всъщност? Няма да проверя, между още в началото на тази сцена ми беше много интересно и ще се поробя със сигурност. Дано на теб и още двама души да им е било интересно. Знаеш, по-странни интереси имам. Действително е хубаво да се знае имало ли го или не. Между другото това, смяташ ли, че самия период трябваше да е по-широко застъпен 84-та или ти беше добре така? Не, мисля, че
трябваше някакси да е по-реалистично. Все пак филма е 84-та, нали? Заглавието е. Трябваше да се постарая според мен повече. Имаше Кошче, което беше от 84-та. Да, имаше и панкарски гребени, но... Ами, да. И дрехите бяха. На мен пък, между другото, ми беше някакси добре, така да ти кажа. В смисъл, че не навлизаха толкова в някакъв опит за носталгия, като с други филми, които стана модерно да са, и сериали, които стана модерно да са през 80-те, защото хората, нали, така ги удреше една вълна на носталгия. И 80-те! Иха. В смисъл беше ми добре така изиграно. Нямаше натрапчиво, да, в смисъл имаше, да кажем, типичния мол през 84-та, но те и сега са почти същите. Но нямаше, например, неща от типа на да се навидят в лицето, от типа на това 84-та и сега музиката, която ще чувате през целия филм, ще е като от 84-та. Нали? Не, че нещо лошо, да. И не беше толкова да самия период да играе някаква важна роля. Може би, защото в първия все пак там беше Първата световна война и всичко си беше така, окей. Сега може някой танк да не е бил от Първата световна, не знам, пак ти ще кажеш. Но тогава, и може би, защото харесвам повече такива периоди, Първата и Втората световна са ми по-харесвам филми, които действително да се развиват там, а на тези вече от по 70-те, 80-те не ми е толкова важно и беше окей, беше ненатрапчиво. Но иначе да, елементи, които трябва да си за самия период е хубаво да ги има, типа на дрехите, колите и така нататък. Май не всички коли бяха. Но да. Аз забелязах повечето моите любими шведски автомобили, че ги имаше. Разкри дали показаните екстри, да ги наречем, на ластото, има ли ги в комиксите, защото аз също не съм запознат. Кои? Екстрите на ластото? Да. Да, там си ги има. В смисъл, ласото е така както в комиксите даже. Много функционално е, значи. Разбира се. Да. И той е от човека, който го ползва. В смисъл, не става примерно сега Батман да хване ласото и да може да прави същите неща с него. То си е за Wonder Woman специално, така че... Една препратка към Марвел. Всички се чудят как Спайдермен пуска жена в Endgame, като няма спозите. Гледайте този филм, за да разберете как Wonder Woman се закача във въздуха с ласото. Да, общо взето да. И то така и става, между другото. В смисъл, ласото наистина действа по този начин. Понеже явно Спайдермен, пак на спойлер, че нали по тази тема, явно Тор помага на Спайдермен да се движи където няма сгради. Да, той винаги е тайно там с него, да. Да, ментор. Не, абсолютно. Той си е там. В такъв момент. Аз за от нещо, да кажем, от към негативни работи, в смисъл изисква се между другото и доста така човек да спре да вярва в някои работи, за да си каже, окей, тук не ми трябва обяснение, както ти спомена. В смисъл има наистина доста дупки в сценария, но пък от към положителните неща после ще кажа посланието на самия филм, което е много готино и силно, но единствено преди това, обаче като негативно нещо, пък цялото силно послание преди това е опаковано в едни неща, без които можеше да се мине, като че ли. Тоест, за да се стигне до това послание, има поне един час филм, който можеше без него. Да, аз на това го забелязах. В момента, в който реших да направя малка пауза и погледнах, че е минало цял час от филма, реално не беше се случило много. Да. И това може би, защото бяха решили доста за да се заиграват с нещата с Стив Тревор и Даяна, което окей, едва ли малко се получи, което може и да е готино за едни хора, за други не, но малко се получи като размяна на роли този път. Тоест в първия филм тя беше нали, жена от друг свят и е непозната там, това, което вижда, дрехите, модата, технологията тогава през това време, каквото и да била тя. Но като цяло тя се усещаше като така риба на сухо, докато тук беше вече той. Той идва в 84-та и той се радва на
гигантските самолети, защото не си е пилот. Ето това бяха хубави сцени с него, като тя го води из града, как той се радва на аз там се тези постижения, но пък беше тъпо, примерно как се чудеше какво се случва с ескалатора и се радва като малко дете. В смисъл, логично човек от това време ще реагира така, но беше вече някои сцени, от които нямаше нужда толкова, както и сега пробвай тези дрехи, сега пробвай тези дрехи. Това беше повече... Това беше малко пълнеш. И заигравка за зрителя. Някой пък да му хареса, но това за самолети на мен е много добро впечатление ми направи. Това беше доста добре, да. Човек, когато го вълнува, примерно самолети, където да отиде, погледа ще му е там. Точно, да, точно. Това беше вече по-ценна такава сцена, която показва за Стив Тревор, да. Като връзката между двамата пак си беше супер показана, нали, имаха си химия и актьорите, така че това беше окей, просто нямаше нужда толкова, може би, да се отделя време на това. И стигам аз до злодеите във филма, които са ми към негативната част, между другото. Да, ясно. Сега, и то не от към актьорски качества, в смисъл Кристен Уик си е супер в тази роля, много добре си изигра нещата, между другото, даже не очаквах, защото тя е комедиан по принцип и малко бях така със съмнение как точно ще се справи, но това, което са и написали, което трябва да изиграе е супер и тя си го прави. Но самата Чита или Байбара Минърва, която е една от версиите на Чита в комиксите, просто е най-известната, другите двето единия не са нещо много, но затова ще има статия. Тази версия е най-известната, като естествено няма много общо в комикса, така че ако някой комикс не очаква да види комиксова версия на Чита във филма, няма, но това си е ясно, така или иначе. Но хем имаше идея в това, което се случваше с нея, хем и ми идваше самия образ на Барбара или Чита, Чита нямаше толкова всъщност, ми идваше като някаква комбинация между Електро от The Amazing Spider-Man 2. Тоест беше някаква, която, нали, там като зумърка такава, дето хората не я уважават и тя не е интересна за никого и това я кара едва ли не за първия човек, който обърне внимание тя да сметне за приятел и точно като в The Amazing Spider-Man 2 ми идваше там с Електро и Spider-Man цялото нещо. И беше много набързо направено. Ясно, че така би се случило и с истински човек, който се чувства така. Но просто беше много бързо самото някакси изприятеляване между двете и то веднага преминава в нещо друго. Като нямаше толкова сблъсък между това, т.е. нямаше тежест това, което се случва между тях двете, защото много набързо става се случва с приятеляването им и след 15 минути е друго. В един момент. Буквално един обяд станаха приятелки. Да. И то дали станаха или тя така си мислеше, че... То беше нещо, което сме виждали преди точно с електротипа и сега аз придобивам това и сега никой повече няма да ме мачка и какво си, но пък тук беше и хубава идеята да показва на по-дълбоко, реално ако човек погледне по-дълбоко, ако се здобиеш с това, което искаш толкова много или смяташ, че ти трябва, какво ще загубиш обаче? Тоест, каква част от душата си може да загуби човек? Това беше хубавата идея. Но просто като персонаж това не беше Чита, както и самото е превръщане в Чита, която ще видите за около 10 минути. И не беше особено добре обяснено превръщането. И то в комиксите не се случва така, разбира се, но беше някакси набързо, необяснено и тип направихме това, което феновете искаха. Искахте да видите Чита и ето и тук за 10 минути Чита. Аз не исках да видя тази Чита, но така или иначе. Но това се случва, между другото, когато човека реши да прави някакъв фен сервис типа, окей, искахте Чита още първия филм, може би тя е най-известният враг на Wonder Woman, ето ви тук, хоп, доволни ли сте? И някои сигурно са доволни, не знам, аз не съм. Като цялостен персонаж и финалната им битка беше като нещо, пак не се усещаше като някакъв злодей, тя по-скоро като още едно препятствие, което трябва да преминеш, за да достигнеш до другия злодей.
Тоест, нали, тук малко се получава синдрома на двата злодея, който има в много супергеройски филми. Тип единия е... Слагаме един, слагаме втория, ади може в някой случай, няма да защото вие искахте да ги видите и ние ви ги даваме, ето, нали, ама не точно това искаха да видим. Максуел Лойд, изигран от Педро Паскал, The Mandalorian, супер добре изиграно също. Пак като към игра нямам нещо, някакви претенции, той как да имам, аз не съм актьор. Пак не е това, което е в комикса, защото в комиксите Максуел Лойд е, да го кажем така, от вселената на DC. Ако нямаше Лекс Лутър, Максуел Лойд ще да е номер едно манипулатор в вселената на DC. Тоест, там е номер 2 след Лекс Лутър. Тук беше по-скоро някакъв така желаещ успех бизнесмен и не знам си какво си още. Силите, които придобива, пак той не ги придобива по този начин, тук е обяснено добре защо ги придобива, но нещо, което си е препратка от комикса и който е чел комикса, ще види. И в комикса всеки път, като използва силите си, му отнемат доста енергия и му тече кръв от носа. Което се случва и тук, между другото. Но пък отново с него тук има и вече към позитивното пак отиваме, пак се показва добре какво ще загубиш, ако искаш, нали, ако си толкова готов да придобиеш това, което желаеш. Нали, което пак се вижда, че човек може да загуби нещо повече от това, което си мисли като цяло и разбираш, имаше там стопрещ момент между него и сина му, който си е винаги хубаво нещо да го вижда човек, за да се сеща за разни неща. Тоест има наистина какво да вземе човек по-дълбоко. Проблема обаче е, че както казах, за да стигне човек до дълбочината и въобще до посланието на филма, което си е човешките желания нямат край, трябва така доста да се премине през един час, който, както и ти каза, малко идва тягостно в един момент. Но за мен тогава всъщност дойде филма, като се стигна до момента за посланието, в който се казва, нали, за желанията, как те нямат край. Реално това е едно така извисяващо послание, което особено по Коледа човек трябва да се сеща, че не е важно човек да има хиляди желания и че така или иначе да ги има, не може да ги задоволи, но се вижда докъде е готов човек да стига за такива неща. И говорим за желания типа не, аз искам, а не е просто човек да се движи от нещо. Комерциалната част на света, която все повече расте. Да, точно, да. Да, посланията, наистина, мога да отбележим, че са няколко. И да. цената на... че дали човек е готов да плати всяка една цена и дали трябва да, как да го кажем, да прецака света в случая, за да получи всичко. И не прецаква и себе си, да. Хубаво го имаше като реплика, където, нали, Макс Лойд го казваше нещо типа на имате всичко, но защо не още? Това е точно мисленето на човека. Задоволява едно желание и си казва, добре, сега имам това, но защо не още? Тоест, реално човек, ако не ги надмогне тези неща, няма край. И това човек винаги си живее в едно така видимо нещо, по-скоро невидимо нещастие от типа на ето това желание ми се сбъдна, аз искам още, искам това и така нататък. Наистина, то просто няма си е бездънна яма. Бездънна чиния, както има в една хубава история, която някой път ще разкаже. Но да, няма запълване. И реално, когато човек ги превъзмогне, както се вижда с Даяна, че го прави, тогава човек е малко по-свободен. Но преди това, дори да имаш едно, което винаги се стремиш да задоволяваш, нещата не се случват. И се вижда много добре и Даяна. Цялото това. Тоест за мен в третото действие на филма, когато се стигна до това послание, вече филма стана окей. Допреди това и аз бях наистина на момент, си гледах часовника, оглеждах се, почесвах се. Някакси ми беше по-така наистина тягостно допреди това, да. Доста. В сравнение с първия, между другото първия ми харесва повече, но тук посланието е много добро. Просто въпросът е да не се откажете, докато преминете така през час и малко за това нещо. За мен през останалото време не се случва нещо, кой знае. Какво докато не дойдат посланията и тогава нещата се навръзват. Иначе си има много
дупки в сценария, които не са обяснени, решения от типа на без спойлери сега за това, но нали, тя се научава да направи нещо, което Wonder Woman може и в комиксите и начинът, по който го прави е толкова детински, че направо нямам думи. Нали. Особено в сравнение с друга сцена от филм на DC, с друг герой, който може да прави това нещо за първи път, когато го прави и се научава. Имаше сходства. Нали? И там това първо нещо е много по-добре показано. Може би не трябва да сравнява сцените, но пак. Но пък друго хубаво послание, всъщност филма започва много добре с посланието, което виждаме още в... Да, определено, това грабва в началото и после губиш фокус, докато не стигне, както ти каза, трето действие, може. Да, точно да. Тоест, по средата така второто версия е малко котриво, но пролога е много хубаво в началото с посланието. Особено което деца, ако гледат това, аз се надявам се огрода и за да го видят, защото там съвсем ясно се казва на дете, че истината е най-важна. Може да се опитваш да спечелиш с цената на всичко, истината си е най-важна, няма значение нищо друго. Това трябва да се обясни от родителите. Ами, се надяваме, че филма също ще ни свърши тази работа, децата не са толкова глупави, крайна сметка. Никак не са глупави. Затова да измислят всякакви начини да направят това, което направи малката Даяна. Абсолютно, да. Така че важното е и те да видят самото послание, че това не е просто филм с някаква жена там с броня, която орита и скача. Между другото, нея няма много като в костюма на Wonder Woman в целия филм, което е малко парадоксално. Но пък има достатъчно... Бойните сцени са много добре, между другото. Но някои от ефектите изглеждат недовършени, не знам, може би коронавируса е спрял ефектите. но това са вече такива, лично от мен са си такива, нали, просто неща, които се забелязват, но в никакъв случай не правят филма по-лоши или нещо типа. Има някои по-детински моменти, така по-изглеждащи като ранен супергеройски филм. Което е странно. За 2020. Да. Знаеш, че трябва да има моменти за ядене на пуканки. Дори без... Да. Мисълта ми е, че поне от към филмите на DC това не беше така в един момент, но все пак хубави моменти са така или иначе. За нещастие най-вероятно ще започнат да гледат все повече от Marvel, защото печалбите на Marvel са по-големи. Да. Нормално. В такъв момент. Но пък, както казах, когато стигнете до третото действие и вече до посланието, нещата стават много по-високи. Така че в никакъв случай не, поне според мен филма не е някакъв провал, както нали, се описва на много места. Именно заради посланието. Мисля, че пак човек може да си има сцените за пуканки и да му е кеф и все пак да може да извади изпод дъното на пуканките и посланието, а не нещо друго. Но си отнема малко време, наистина. Т.е. не е нещо, което от самото начало ще грабне като цяло. Ние разбира се това, че хората може да го сравняват с първия филм, но пък и първия филм нямаше силен злодей, тук има два, дето изобщо не са силни, така че като версия има предвид, като актьорска игра пак всичко си е окей. Та ми се ще, нали, след като го видят хората да поплочетат за зачита и Макс Лойта, не да останат с тия версии. Ще видим. Така че това е позитивното за мен, че цялото послание на филма, което наистина е много дълбоко и се надявам хората да успеят да го видят, особено сега с всичко, което се случва и в света, между другото. Желание от типа на аз искам да си е като преди, аз искам това, аз искам това. Искам. В момента има леко спирачки на искам. И едно филма някак си даде отговор на хората, че не всичко е искам. Филма си го казва доста ясно. Не е единственият филм, който го казва, но е готино, че комерциален филм се опитва да го каже. Има много филми, които не са комерциални, с подобно послание, но човек трябва да стигне до определен момент в живота си, за да се да ги изгледа тях, докато този тук го прави за по-широка публика и то достатъчно достъпно, т.е. разбираемо е. Не е необходимо човек много да се замисли, за да го види. Сега някой може да си каже толкова нищо и да не желая тогава. Не точно.
Не точно, но и почти. Има тънка граница между да искаш нещо много и да се стараеш да го постигнеш и да минеш тази граница и да си готов на всичко, за да го постигнеш и да разрушаваш и унищожаваш. Точно. Послание, между другото, което също има в ония ден го гледах, че не го бях гледал, в Тайната на Коко. на Пиксели или Дисни. Филмчето не съм го гледал, мисля, че точно това, което го казваш, го има там. Се видял много ясно това, докъде си готов да стигнеш с такива неща. Има един друг филм, който се казва Самсара, той е обаче азиатски, но за който е в такъв момент в живота си е решил и изгледа. Там има много ясно послание накрая, което си се казва: кое е по-важно, да се опитваш да задоволиш хиляди желания или едно? Защото човек винаги ще има хиляди желания. Ви се давам, че точно с Wonder Woman, между другото, е това послание, защото тя е герой, който при все, че повечето хора си я смятат за една част, си я смятат за някаква там жена, която е просто силна и удря мъжете, което не е така, че бие мъжете. Друга част си я смятат за някаква феминистична икона, което пак не е така в генезиса и като героиня, нали, не е създадена точно с тая цел, но всеки после си я взима за такъв символ, което е по-готино, че човек може да вземе за някакъв символ, но тя е точно носител на тези ценности, които се виждат в този филм. И в първия. Така че от към нейна версия и това, което се вижда на екран, съм си напълно доволен. Като цяло. Нещо, ако имаш да допълниш? Може да допълним това, че може да изчакат хората след края на филма да не изключват плеера вече, то няма да. Има сцена, може да не разкриваме, пък и може би не всеки ще разбере кой е на тази сцена. Това е нещо друго, да, че може би масата няма да разберат, но за тези, които знаят, е много готин момент. Пак е малко фен-сервис, но много готин момент. Мен ми харесва, че бяха го навързали с самото начало на филма. Да. Така че малко след това. В такива сцени, които са сцените след надписите, е много готино, когато го навържа с целия филма, не е просто сцена след надписите от типа на нали чакахте да има нещо, ето има. Аз наистина си е навързано, даже не само с целия филм, ами с легендата за Wonder Woman на екран, да го кажем така. Тоест има какво да се види до цяло. Друго нещо пак от към фен сервиса, бронята от там, която се ползва в един момент, можеше да се мине и без нея. Особено имайки се преди, че в комиксите не е нещо, в смисъл, е 90-тайска история там, нали, за нека да я има и явно са решили, ето хората искат и нея да видят. Малко беше прихвалена според мен. Да, доста. В смисъл беше просто, колкото според мен пак фен-сервис типа, ама феновете искат да я видят на екран тази броня. Аз никога не съм искал вижда. Нави е. Но добре, Нави е, да, ето, видяхте я като цяло. Така че, наистина, като извадим някои така доста необяснени неща или решения от типа на няма ви го обяснявам или просто ще го обясним много така през нищото. И човек достигна до посланието на филма, си е доста солиден филм, така че не съм разочарован от DC. Отчита съм, но от DC не, като цяло. За момент, така че бих му дал 7 мисля, че му е добре. Няма да се изхвърлям сега. 7 от 10. Не съм се замислял за оценка, между другото, но да, може. Още по-добре, давай. Ей сега. Между 6 и 7, само да кажем 7. Хайде. Да. Заради посланията най-вече. Точно, да. Ако не бяха посланията, 7 нямаше да стигне. 7 за 3. 7 заради посланията и че въобще като беше сцената с самото послание, нали, мен нещо си ме трогна, просълзих се, казах си точно така е, благодаря. В смисъл имаше нещо, аз обикновено чакам такава сцена, да е нещо да се прокрадне там и да каже има го и по-дълбокото във филма. Тоест не е просто написано нещо и така и яжте си пуканките и си играйте работата след това и весело Коледа. Така че добре. Да приключваме с първия подкаст.
Надяваме се. Надяваме се, да. Малко по-хаотично, но все пак пробваме като за пръв път как ще е така. Вие си кажете пак като формат допада и то все тая всъщност дали ще е видео, което няма да гледате, просто ще слушате според мен. Казват, че хората да слушат повече подкастове вече. Чудесно, още по-хубаво за нас, мога да седя не бръснат без камера и да си говоря, значи още по-добре. Важното е, важното е, че си отразяваме пак по някакъв начин, защото филма определено си заслужава, така че не слушайте там кой какво казва от към не знам си какво си критици и еди какво си, не слушайте и нас, първо просто слушайте ни, ама отидете и го гледайте. Не, отидете си вкъщи и го гледайте. Да, имам преди отидете пред компютъра и си го изгледайте. Навик, така или иначе сега може и така да се направи. Точно, да. Пък и мисля, че е достатъчно добре така да си го изгледа човек. Не смятам, че е нещо, което толкова да изисква гигантски екран или нещо. В смисъл, не, аз си бях окей. Като цяло. Така че приключваме с първия подкаст. Преди това естествено и да пожелая на всички готина 2021. Ако още не сте гледали филма ще ви каже това, което общо взето не искам да ви кажем. Внимавайте какво си пожелавате и гледайте докъде може да стигнете с такива неща. Защото супергероят всъщност е такъв човек, който може и без това. И се вижда ясно във филма. Така че с другите неща продължаваме напред. Очаквайте статия, както казах, за версиите на Чита и мисля, че и с Максуел Лорд ще се занимая пак и с неговите различни версии от комикса до филма. Друго, естествено продължаваме и с отразяването на комиксите, които излизат на български. След Бойколака и твой да знаеш. Казвам в ефир тук пак. Мисля. Или не, ще видя. Не знам. Както втасаме, да. Значи, лека вечер и на нови годината да е още по-така динамична. От към хубави аспект. Да. Да си научим нещата. И това е за сега. Ще видим дали подкастите ще продължат, ако имат желаещи за това. В един или друг формат, да, решихме и така. Да направяме. До скоро от мен. До скоро от мен и следващото ревю подкаст тема нещо си. Нещо си. Чао. Чао. Чао.